Това е, казва се, топе или полуперука. Взима се размера на самия актьор. Това е... трябва да изглежда като все едно мъж, който е плешив. Нена Георгиева прекрачва прага на театър Българска армия преди 20 години. Тогава я посреща именития гримьор Димитър Коклин, който запалва у нея искрата към тази професия. Оказва се, че в момента има сериозно търсене именно на специалисти по театрален грим и перуки. Затова професионалната гимназия по облекло княгиня Мария Луиза открива нова паралелка от есента. На територията на София има изключително много театри. Ние самите бяхме помолени и от Народния театър, и от Младежкия театър да работим също в тази насока. Самите деца имат интерес, тъй като 2 години в извънкласните дейности, пък защото ми е хобби, направих клуб точно за театрален грим и перуки. В клуба има 12 ученици. Те изучават голяма част от това, което ще бъде включено в новата програма. Искам да отида в някой театър или евентуално да си изкарам висшето образование с сценография и да мога да работя върху перуки, върху всякакви неща, които всъщност ме интересуват и които всъщност искам да работя. В класа ще бъдат приети 13 деца. Подготовката на класната стая вече е започнала. Купени са професионални гримове и глави за съхранение на перуки. Остава да се осигурят огледала и допълнително осветление. При нас подготовката е доста сериозна. За съжаление, в България не е мислено в насока за висше образование в тази област, но излизат доста добре подготвени. С трета степен професионална квалификация излизат нашите ученици, което означава, че те обхващат цели обем от необходими знания. Професионалният художник гримьор създава образ. Под тази шапка стои много други умения. Ти трябва да бъдеш гримьор, бьюти гримьор, ти трябва да бъдеш фризьор, стилист на прически, които се правят в епохите. Ти трябва да бъдеш, да познаваш анатомията на човека, трябва да бъдеш художник, скулптор по-скоро, който моделира, отлива. До 30 април новите специалности за осмокласници за следващата учебна година трябва да бъдат утвърдени от МОН. Сред новите за областта са интересните професии ветеринарен лаборант, която се заяви от професионалната гимназия по селско стопанство и която е по заявка на ветеринарните медици. Помощник възпитател в отглеждането и възпитаването на деца пък е паралелка, която е заявена от Столична община. Сред специалностите попадат професии като асистент на лекар по дентална медицина, ветеринарен лаборант, помощник възпитател и други. За новините ОНЕР, Анелия Джамбаска.